Запитвали ли сте се как бихте могли да контролирате реакциите на своето тяло, да кажем по време на повишена тревожност или по време на паник атаки? Може да звучи малко странно или дори невъзможно за някои, но това е напълно постижимо, тъй като всички наши негативни реакции, всички наши неприятни усещания по време на тревожни разстройства, по време на тъй наречените модерни паник атаки, всичко това е телесна проекция на, ето тук, не знам дали се вижда на камерата, на нашия мозък. Или по-специално на вегетативната система на нашия мозък, която вече има връзка и с лимбичния дял, и с хипоталамуса, и с хипокампа и така нататък. Това не е важно. Идеята на този клип е да ви демонстрирам как чрез отношението си към нашите мисли и по-специално към нашата тревожност като концептуално понятие, но то е много дълбоко заложено в нашето подсъзнание, можем да контролираме реакцията на симпатиковия дял на вегетативната нервна система и мисловно и целенасочено да включваме парасимпатиковия дял, който отговаря за нашата релаксация. Чували сте модерното изказване, но то е залегнало в много древни култури, че за каквото си мислиш, такъв ставаш. Действително е така, защото чрез нашите мисли можем да контролираме нашите неврологични реакции. А това, което ни плаши по време на една паник атака е, ако се замислите, не самата дума паник атака, а телесните усещания, свързани с това понятие. Дали ще бъде тремор, дали ще бъде замаяност, дали ще бъдат екстрасистоли, дали ще бъде затруднено дишане, дали ще бъдат хранителни нарушения. Всичко това са реакции на вегетативната ни нервна система, която чрез вагусния нерв съответно дава команди към съответните органи да влязат в една или друга стресова схема и стресов отговор. Затова ще ви презентирам един апарат и една система, биофидбек се нарича, която визуализира нашите стресови реакции или съответно реакции на релаксация и която ни учи как да контролираме по-лесно нашето тяло и нашите реакции. Биофидбекът измерва, в случая този, с който аз работя, измерва галваничното напрежение на нашата кожа, което реагира в рамките на около една секунда, реагира на нашите мисли. Това е много опростено обяснение, но тъй като видеото е предназначено за по-широка аудитория, не за медицински лица или за психотерапевти, за това ще го обяснявам пределно ясно и възможно най-просто. С други думи, когато имаме визуализация на, да кажем, определен стресор, дали ще бъде образ, дали ще бъде някакъв спомен, дали ще бъде някаква дума или понятие, нашият мозък много бързо подава сигнал към вегетативната нервна система, в общия случай към симпатиковия дял, който отговаря за стреса и за инервацията, както на сърцето, така и на вагусния нерв, така и за преразпределението на кръвта към мускулите или тъй наречената реакция бий се или бягай, именно което ние усещаме като последствия от нашите тревожни мисли и страхове. Чрез биофидбека, когато
тази реакция бъде унагледявана динамично в рамките на 1 секунда, много лесно първо можем да осъзнаем, че всичко, което усещаме, всичко, което се случва, е в отговор на нашите мисли. С други думи, говорим за чисто неврологична адаптивна реакция, която най-важното може да бъде контролирана, след като влеземе в обратната мисловна схема и волево си дадеме шанс да релаксираме или да изключиме стресовия отговор на нашето тяло. И така сега може да наблюдавате. Аз ще проведа експеримент със себе си и ще видите унагледяване на това, за което говоря. Продължаваме с експеримента, това, което искам да ви покажа. Съответно, към ръката съм включил електродите, които ще измерват галваничното напрежение или съпротивление на кожата, породено от съответните мисли. Това е софтуерът, който измерва реакцията. Виждате, те са 4 показателя. В случая за презентацията са ни необходими жълтия и червения. Като червеният, виждате, докато говоря, веднага реагира чрез визуализация на симпатиковата инервация. Жълтото топче измерва същото напрежение, само че с лек лак или отстояване по отношение на старта на експеримента. Виждате дори самото говорене, как предизвиква веднага промени в вегетативната нервна система. Съответно, същото се случва и по отношение на нашите мисли. Представете си, че червеното топче, това е вашият стресов отговор по време, да кажем, на една паник-атака. Съответно, сега ще ви демонстрирам как с, да кажем, едни елементарни дихателни упражнения или чрез една визуализация на по-приятни стимули може да бъде успокоено това нещо като стресова реакция. Или с други думи, това, на което уча моите клиенти чрез този софтуер или чрез техники за релаксация. И сега започваме. Само да достигне края на това измерване, ще започнем новото.
Ето виждате как дори с елементарни волеви усилия можем да намалиме чувствително вегетативната реакция към нашите мисли. Единствено дори чрез елементарно въвеждане на нова визуализация или чрез, както казах, елементарни дихателни упражнения. Когато това нещо стане навик, много по-лесно биват преработвани кривите убеждения и най-вече това, което води клиентите при мен, паникатаките и тази неразбираема, непонятна телесна реакция, която плаши всички. Ето тук виждате диаграма на цялото измерване, като първоначално виждате над осовата линия, която индикира нулевото състояние при започването. Виждате отначало пиковете на соматичната дейност. Това си представете, че това ви е тревожната реакция към някакъв тригер или стимул. И виждате как започва чисто волево намаляване на стресовия отговор. Тук вече се вижда края на изследването, което започнах да обяснявам. Това е най-елементарно измерване на стресовия отговор. Искам да ви покажа и чисто терапевтичното приложение на биофидбека. Или как уча моите клиенти по-адекватно и по-бързо да преработват паникатаките и съответно тревожността. Това става чрез игри. Ето, например, на една доста елементарна игра, която позволява да бъде трениран стресовия отговор, не чрез измерване, а чрез една визуализация на стресовата реакция и трениране на контрола върху нашата стресова реакция. Съответно, тук виждате едно топче, което се накланя в двете посоки, в зависимост от това дали сме релаксирани в ляво или съответно в дясно, когато сме по-тревожни. Идеята е чрез контрола на нашите реакции да задържиме топчето повече в центъра. Естествено, докато говоря, това няма как да стане. Да кажем, сега ще се опитаме да го направим. Ето виждате пак диаграма на стресовия отговор и как накрая вече постигнахме една релаксация. Естествено, това е много бърза визуализация и това е изобщо част от апаратно асистираната психотерапия, която прилагам. Така, видяхте как с помощта на съвременните технологии, дори в процеса на психотерапия, можем да постигнем доста по-бърз напредък и по-бърз инсайт. Това, което е и целта на всяка една психотерапия, да бъде по-бързо
преработена травмата и по-скоро травматичното отношение към даден стресор. Затова и прилагам съответно в моята работа както биофидбек. Той е полезен при терапевтирането на множество проблеми, като почнем от чисто тревожните разстройства, депресивните разстройства, тук косвено проблеми с съня, хранителни разстройства, при деца дефицит на вниманието, чрез съответните игри и визуализацията и контрола на мислите и на вегетативната реакция, на стресовата реакция, детето се учи да бъде по-фокусирано, да бъде по-концентрирано. Съответно има биофидбека приложения доста интересни и при семейните консултации и това доколко разбираме реакцията на другия. Общо взето чисто апаратният клон на психотерапията е доста интересен и полезен и наред с доста психологически лаборатории, примерно Токуда и някои други известни болници, вече и аз имам удоволствието да го имплементирам в моята работа. Другият апаратен подход е аудиовизуалното увличане, но за него вече в някое друго видео. С това ви казвам довиждане и лека вечер!